Глава 22. Неочакваната задача. Професор МакГонагъл съобщава на Хари, че като шампион той е длъжен да открие коледния бал с танц пред цялото училище. Това новина хвърля Хари в истинска паника, тъй като той не само не знае как да танцува, но и няма партньорка. Коледният бал е само за ученици от четвърти курс нагоре, а Хари и Рон отчаяно се опитват да съберат смелост, за да поканят момичета. Хари мечтае да покани Чо Чанг, красивата търсачка от отбора на Рейвънклоу, но тя винаги е заобиколена от приятелки. Рон, от своя страна, започва да осъзнава, че Хърмаяни е момиче, но се сеща за това твърде късно и я обижда с грубата си покана. Хърмаяни гневно му съобщава, че вече е поканена от някой друг, но отказва да каже от кого. Когато Хари най-сетне намира момент да говори с Чо, тя му признава със съжаление, че вече е прияла поканата на Седрик Дигъри. Това е тежък удар за Хари, който започва да чувства нарастваща ревност към Седрик. Рон пък прави отчаян и неуспешен опит да покани Флюр Делакур, което завършва с пълно унижение. В крайна сметка Хари успява да уреди Парвати Патил за себе си и нейната сестра Падема за Рон. Момчетата са недоволни от официалните одежди, които са им изпратени от вкъщи, особено Рон, чиято роба е стара, с дантели и мирише на нафталин. Хари се чувства неловко в своята по-модерна роба, знаейки колко зле изглежда приятелят му. Напрежението в училището расте, докато замъкът се украсява с вечен лед и магически светлини за празника. Хари все още не е направил никакъв прогрес с златното яйце, въпреки че втората задача наближава. Глава 23. Коледният бал. Коледната нощ пристига и голямата зала е преобразена в ледена приказка с сребристи стени и елхи, украсени с истински феи. Хари и Парвати влизат в залата за официалния танц на шампионите, където Хари се чувства дървен и не на място. Най-голямата изненада на вечерта е Хърмаяни, която се появява с красива синя роба и изглежда напълно променена и ослепителна. Тя е придружена не от друг, а от Виктор Крум, което вцепенява Рон от ярост и ревност. Рон прекарва цялата вечер в мръщене и отказва да танцува с Падема, обвинявайки Хърмаяни, че другарства с врага. Хари също не се забавлява, тъй като не може да спре да гледа Седрик и Чо, които танцуват щастливо заедно. По време на вечерята Хари дочува разговор в градината между Хагрид и мадам Максим, в който Хагрид разкрива, че е полувеликан. Мадам Максим обаче се обижда и отрича своята природа, твърдейки, че просто има едри кости. В сенките Хари и Рон виждат и Игор Каркаров, който изглежда уплашен и показва нещо на Снейп върху ръката си. Когато балът приключва, Рон и Хърмаяни влизат в жестока къвга, в която тя му казва през сълзи, че е трябвало да я покани пръв, вместо да я чака като последен вариант. Рон не е твърде инатлив, за да признае чувствата си, и вечерта завършва с горчивина. Преди да си легне, Седрик Дигъри спира Хари и му дава съвет за златното яйце като благодарност за помощта с драконите. Той предлага на Хари да вземе яйцето и да се изкъпе в банята на префектите, като го потопи под водата. Хари първоначално е скептичен, но знае, че няма друга следа, по която да тръгне. Глава 24. Завръщането на Лудо Багман. След празниците новината за това, че Хагрид е полувеликан, се разпространява из цялата вълшебна общност благодарение на нова статия на Рита Секитър. Рита е послушала разговора му с мадам Максим и го представя като опасен и нестабилен учител. Хагрид се затваря в колибата си от срам и отказва да излезе или да преподава, а неговото място временно се заема от професор Гръблипланк. Хари, Рон и Хърмаяни го посещават многократно, опитвайки се да го убедят да се върне,
но той е съкрушен от общественото мнение. В Хоксмит те се срещат с Лудо Багман в Трите метли, който изглежда нервен и отново предлага на Хари помощ за турнира. Хари отказва, желаейки да спечели честно, въпреки че Багман настоява, че иска само да му помогне да победи. По време на същата среща те се сблъскват и с Рита Секитър, която Хърмаяни напада словесно заради нейните лъжи и подлост. Рита заплашва Хърмаяни, че ще съжалява за думите си, намеквайки за следващата си статия. Накрая, с помощта на Дъмбълдор, Хагрид събира смелост да се върне към преподаването, осъзнавайки, че неговите приятели и ученици го ценят. Хари решава, че е крайно време да последва съвета на Седрик и да разгадае тайната на златното яйце. Той се промъква до банята на префектите посред нощ под невидимата мантия, носейки яйцето със себе си. Там той открива луксозен басейн с десетки кранове, произвеждащи различен вид ароматна пяна. Докато се чуди какво да прави, се появява призрака на стенещата Миртъл, която му помага да разбере как да чуе посланието. Хари потакя яйцето и главата си под водата и чува песента на езеряните, която го предупреждава за втората задача. Те ще вземат нещо ценно от него и той ще има само 1 час, за да го върне от дъното на езерото.